Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Conan Exiles. Вчера получих код за играта и днес естествено започваме с поредицата. Играта е брутална, както виждате започва с нов бой. Преди това имаше малко друго, но аз го скипнах. Ой, жено, ако ми беше отрязала главата... Упаници! Дръж си го, аз голи ръце ще се бия. Право, ще ги правя пения. Тете, не ми казвайте, че ще... Кво направих? Добре. Цъкнах извън екрана, мишката ми е била извън екрана. Нямам се, никаква идея, че някъде си там. Добре. Чувствам се на join us early access adventure. Yeah, така. We continue. Сега, имам някакъв сервер, който ми беше даден с парола май. Така, пичове, започваме, правим си геройчето. Леле, защо на кръст точо е, брат? Защо? Така. Нямам никаква идея как се прави. Защото нито клипа съм гледал, нито нищо, направо почвам. Тъй че не се сърде, ако нещо объркам. Дигни главата, бе, труп такъв. Бърде зализано. Ох. Добре, аз се нап... Не. Тук няма коса, иначе добре изглежда, ама... Нека бъдем така. God of the Rise and the Justice, Каннибал... Ооо, Каннибал! Сакрал... добре. Нямаме. Бъдеме канибали! А това са го... Cut me down, please! Окей, нека това. Фейс. И така нека бъдем. Кер, нека бъде така, това така, Cosmetics, Lips. Не, няма да пробвам нищо. Не, нека е така. Face Details. Така ме радва тялото. Нека бъде мънички, аз съм... Звукът е твърде силен, не си чувам гласа. А вие го чувате нормално гласа. Така, нека бъдем. Shadow! Ой! Почели ме мърбът. Потън. Тара! Почваме. Туф. Сега това не моля го скипна. На кой му се... Оу, hold space. Пускай ме в игра. Искам да ги мажа. Аре, добре, пише ми hold space. Брат, холдвам го, бе. Как че не е love, бе, брат? Снима. Shall I cut you down? Не! Please. Cut me down. Абе, я тихо. Ох, някой ще каже, че сме на погребение отишли. Колко е напомпан. Та по-бавно мигай, брат. Ара, бе? Ехо. Иза, гръц! Или, какво ще има? Ехо! Та-да! Тук малко преча на това, добре. Умно момент, пичове. Така. Нека преместим първо камерото. Бъдем ето така. Даже направо нека лентата да не се вижда. Само че така няма да мога да я смъкна после, тъй че нека първо я изключим. Тук. Пресим камерата тук, да махнем микрофона, който се вижда лекичко. И ако искате, даже може да си оголимим фейскама. Нека ви плаша. Не, така ще бъде по-яко. Така! Сега, какво правим? Имаме футбар, хънгърбар, глупости. Инвентара ми е съси, естествено. Това моля се го сложа. Окей, това е торч. Дрехи, нека се облечем, да не бъдем по голгъс. Как се слагат тия дрехи? Араде? Ебе, оп, какво? Как трябва да още... Вау! Съм започвал, нека дигнем сред. Да, learn recipes. Да. Вау, такива някакви супер митнични, които не ги разбирам. Но затова сме тук, за да не научим.
Loc în loc, că nu... Da. Ok, am direct te pune de mole și ghiule, това е рецепта, добре, трябва ми one fiber. Ставили са номерцата на самите айтеми, което никак не ме радва, това е малко тъпо. Чайца. А, рецепти ли са или... А, това са рецепти, бе, аз си мислех, че са... О, one fiber, окей. Нека ги разкараме тези обаче. Да. Какво направих? О, какво е това? Main menu, инвент... What the fuck? Окей, да съберем малко краски. Играта много наподобява Ark Survival Evolved. Но си я бива. Pray for the gods. Не, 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 не. Брат, говориш ми като... Ooh, to harvest. Beyond the passage of our highways. Okay, mlatni! Where untamed savages make endless war upon each other. Stone mitra I branch, dobra, znaczy stone chip. Into the endless wastes enslaved. Your bonding prevents it. Return. Follow the road. Any road. All roads lead to the city. Косте мой писта да говори. Чайца. Нека последваме. Чакайте, защо? Стоун, още едно ми трябва. Яко, че изписва бройката отстрани. На това колко имам и на това колко взем, това е много яко. Още един стоун готов. Сега единствено ми трябват пръчки. Но, мисля, че трябва така да... Да, не е ли така? Аз няма как иначе. Вих си ръката. Нека сменим. Нямам никаква идея. Правилно ли го правя? Не го ли правя правилно? Ай, братко, къде си взема пръчка, де? Дайте от някъде. Аз ще умра от глад, докато си намеря пръчка. Лагна. Бонус, окей. Добре, аз как да направя нещо, когато съм с голи ръце? Айнтрат бренч. Айвар, добре, така поне направя. А, мога да си направя такова, окей, нека да направим. Крафтинг. Е, сега, колко време ще се крафта това? Крафтуан. Оле, то се крафта с скоростта на... Казвам какво. Как ще роди по-бързо от това? Взимаме, даваме карта нещо... Ее! Къде съм аз, бе? Някъде? Нещо? Ис? Няма нито срока, нито нищо. Вече ме... Лъце. Само се притеснявам да не умра от глад. Но, такова. Пръчки ми трябват. С помпане на дървето не стана. Джейнта левел. Чакай брат, как съм го джейнал това? Така, направихме си канапа, тук още разбрах, че мога си гледам голия задник. Не го, просто... Каза го направили. Добре, брат, моля ти се, дай ми по някакъв начин. Но, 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 но. Чакай. Чакай! Как го включих? А, добре, разкарах го. Ужас! Аз идвам от там, значи продължаваме нататък. Кой е това, бе? Дракон! Че ме изяде жив, нали? Чакайте. Аз направих единствено едно коновче. Прилеп! А, от 10 дяна, бе. Братко, здрасти. Здравствуй. Добре, аз сериозно, сериозно ужанявам. Трябва да намеря вода. Има ли начин аз да намеря вода? Аз трябва да пукна от разводняване и накрая. Така. Добре, защо когато гледах другите имаха трева, зеленина, глупости, аз имам пустиня.
Защо? Само аз съм изпратен в този коварен свят. Ато стамина. Е, добре, да набави си стамина тогава. Айде, аз се погубих. И чуем. Тята ме победи още преди да съм започнал. О, нещо, господи, отвори ми порта към моя свят. А, благодаря ти, господи, е това е. Ей, колко си мил. Аз му казвам, той веднага ми отваря. Какъв е той там, Танибалин? Чай, брат, аз съм с голи ръце. А, пръчки. О! А, къв си ти, бе? Кървя! Аз убих човек! Ей сега, какво мога да те направя да те разфасувам? Не, той няма нищо. Лутъл. Опен. Опен! Да, ще го отворя! Дай ми нещо, брат. Ми да. Дори месо не мога ми дадеш. Чак ми се да повръща от тебе. Френчове. Окей. Крафтам едно такова. Това нещо. Ще бъде тука. Взема още пръчки. И сега ще купя още пръчки. И гледай сега какво става. Думца, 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 думца. 11 лут. Бе, а сега с този лут какво мога да направя? Моля да направя пръчка с този лут. Някак си, а? Секц. Как ги юзна какво? Ядох ли ги? Така. Пишу ми. О, ит. Не ми трябва да ги спитвам. Дъна ку... Задник, здрасти. Добре, аз се нуждая от вода. О, вода. Окей. Ей, братко. Ей, братко, защо бе? Защо пей ти бе? Сега пък какво ти направих? Отидоха ми черупчиците. Не! Искам вода просто! Просто вода! Остави ма! Не! Аз съм... Труп! На плюнка кръв съм! Не! А, ме удари, а умрех! Нямам стамина! Отъвам! Лаг на играта. Защо има такъв лаг, бе? Ох, да си квака ми бавния компютър. Ой, да, бе са... Ти е горът ли можеш? Защо? Лагва така! Абе, компа ми че бракма, бракма, ма чак такава. Пи, бе! Сине! Пи! О, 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 напихме се! Ай, крокодил! Крокодил! Газ, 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 газ! Та игра е много извратена! Оле! Продължава да ме гони! Газ, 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 газ! Нагоре! Как се изплува, бе? Врач! Добре, аз в момента съм изплувал уж. Окей. Okay. Тук якото за разлика от арка, че мога да плувам, когато нямам стамина. Там, направо. Потъвам. Окей. Okay. Трябва да ме гони този изрод. Така. Цапа се нуждае от вода, а от храна. А, има един танибалин там. Аз търсам канибал, мога да ям хора. Така, лут. На мен обаче ми трябва нещо друго. Рад ми. Е, обувка. Предрено не мога си направя. Трябват ми пръчки. Които няма идея как ще взема. Ре, пръчките само по това ли се вземат? Learn recipes. Тук пръчка. Имаме sword. Окей, okay, не мога да го тренирам обаче. Рано, че нямаме. Окей, okay, на мен обаче ми трябва. Ти стои далеч от мен. Брат, стои далеч от мен. Сега ще дойда да те промуша. Една секунда. Цапа, какво стана? Ох, ти ли пак, бе? Ще ти разцепя грозната кратунка. Е, умри, бе. Е, умри, бе. А днеска, утре, аса. Ей, още един ли, бе? Откъде се тяна ти с
starce, dărto. Băi, șupă mi se. Dore. Dobre, obih i dvamata i na kraju ništa ne mi davat. Pune da moda vizijam, bej. Oh, samo me. Ošte dili, bej. Tuk imam prčki, koliko ti iskate obače. Dar obače, sam na malko krv. Stavi na, da me predavaj sa. Stavite, znam. Oh, to su da me. Ne spira da me goni. Are, bare, me spri, bej, brat. А, да, но не мога да плуваш. Окей. На този остров съм безопасно, чайте, това не е остров, ама нищо. Да. Можем да направим това. Ох, нямам пръчки, естествено. Да. Да. Тейната ни лего, окей. Да, сега съм гладно. Та сянка. Кура си в момента не искам survival. Ево. Това не ми трябва за момента. Нека си го поправим обаче ако му. Ей, поправихме го. Ево, брат. Сега, време е да убием that bitch over there. Оръжице, моля си. Пом обаче. Е, брат, дай ми омог, бе. Са. Това мога да го... Това е валист. Добре, за мой късмет не знам абсолютно нищо. Яко. Нямаме дори меч. Не знаем как да се изхраним. Ми трябва да бием някакви горили тука. Оооо, месо! Оооо, заек! Оооо! Изрод! Рап, искам те. Ооо, веднъж го прасах и то умря. Кой ме атакува? А не, то просто бягат. Ааа, не, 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 не бягат! А, то идва, то идва! Парика! Парика! Не знам, не знам дали ще успея да го убия. А, не съм се срещал с такива. Ей, още един, бере! Аз ще умра от глад. Повярвайте ми, аз ще умра от глад. Ще умра от глад. Да си фел на клипа заради... Аааа! Зай, обайо! Къде ще... Ето те! Къде си? А, ето те! Ох, викам си миражи, вече почвам да ви... Стой, стой, стой! Бъни, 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 бъни! Към, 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 към! Пръси! Давай, фак ю! Къде отиде? Къде ще отиде мазния труп, бе? Аха! Брат, ако те разсека... Старвинг! Знам, че съм Старвинг! Знам, че съм Старвинг! Не съм канибал! Не съм канибал! Брат, яш нещо! Моля ти се! Ти ме нахраниш ли? А, добре, нахраним малко. Добре. Барк. Фит. Фут. Не. Голн. Добре, нямам друга храна. Имам хайт. Ранчтвайн. Трябва да го правя това. Дай, обайо! Мас, пис, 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 пис. Без крокодили, плиз. Food poisoning. What? Трябва да я си пека първо. Окей. Да печем когато имаме на какво? Ой, този път пъда клюве, бе! Стига си клювал, бе, кокошка! Ей, кокошка да ме уби! Ай, хиера! Бре, значи сега така шо. Шит. Шит. Изяроха ме. Значи, изклюваме пътпъдък. Ооо, колко яко. И пак ме върна на майна си. Ей, пичваме, до тук ще приключим с този епизод. За следващия път поне знам, че играта е трудна и трябва да се стегна и трябва да бягам, да. Това ще бъде всичко това видео, надявам се ви харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Чак сме, ще се видим в следващия клип. Бай-бай!